Молитва благослов за Божественното Слово. Господи, благодарим. Господи, Боже нас любящий, нека от Тебе, через Тебе и за Тебе се прояви великото Божествено Слово, което твори, съзидава, вдъхновява, пресътворява, обновява и изявява Твоята воля. Преблагословено да бъде. Господи, насити душите ни, жадни за Божествената любов, с храма на същата, на Твоето живо Слово, изпълни духът ни, с Твоето огнено Слово, за да се превърнем и ние в избори на духовна мощ. Осветли съзнанието ни с Твоето животворящо Слово, който е източник на просветление и вдъхновение. Благослови и осветли всички, които разнасят самоотвержено и непоколебимо Божественото Слово и Твоята пречиста Библия. Господи, благодарим Ти, че вливаш в нас огънят на Твоята абсолютна сакралност, за да се превърнем в живи книги и да служим за повдигането на човешкото съзнание до Твоето велико, любещо съзнание. Господи, Твоята воля да бъде. Благодарим Ти от дух и душа, ум и разум, сърце и воля. Слава Тебе! Амин! Ау! Ау! Амин! Ау! Ау! Амин!